Какво продават тук? Да си купим нещо. Я да видим. Вино и Мини сладки, бавно. половин, половин. Добър ден. Какво продавате? Безплатна дегустация. Какво На продавате? вино или на мед? Вино и мед нямаме в момента. вече Заповядайте, ме елате, заинтригува. опитайте какво Безплатна предлага. дегустация ме заинтригува. А колко е половинката? Нямаме по половин. Литъра колко е? Литър е 8 лева. Елате, опитайте. А има ли нещо, което е алкохол? Диляне, реши ти. Има, разбира се, Какво е много това? Сладко ли е това? сладко, сиропи имаме. Елате, опитайте, ще ви хареса. Не, не. Аз не пия по принцип. Дилян да каже. А това магнитчета за хладилник ли са там? Сега е избягал. И събота тук. Абе, Диляне, това магнити за хладилник ли са, бе? Моля? Това магнити за хладилник ли са? Да. Какво ще ми деш да питаш? Първо ще ви дам да опитате малиново вино. Малиново. Да, аз искам един бузлуджа. Добре, Джаро. Ама, Аз си взема. после ще ми деш ли пак да карам? Само ще го близна, бат. Може ли? Може ли едно магнитче бузлуджа? На господина. Ле, Росен, даже няма да го пия само като измерер. Изберете си което искате. Дай ми обърнатото. Същото като другите. Какво било готино вътре някога? Леко, приятно, ароматно, вкусовата пирамида. Това какво е било некога? Но това няма Да. няма да го дам. Какво било е, лате? Бати камъните, лате. Я отблизо виждане е 3D шоу. Няма проблеми. Росене? Аз споменава такова кръгло. Ти какво искаш? Е това там. Кое е това? Да. Виж, това е наобратно, бе. Да. Това е грешно. Е така го искам. Да бе човек, аз ти казах преди малко обърнато. Опитайте, само как ми виж. Росен, виж, има и гъби. Ама цъкат ли? Първи приятел на водката 8 лева е литър. Дай ми обърнатото и дай на господина 10 лева да си хване. Всичко е едно и също, нали? Малиново. Плати си твоето. А това е от боровинки. Това е боровинково вино. Това е боровинков сироп. Имам и гъби, шипков мармалад, сладко от капини, ягода, арония, малини, бяла череша, червена череша, боровинка. Я да се мръдни. 2 броя 3 лева. Добре, за тия 10 лева, колко струва това, което той взе за мен? Питай господина. Дай. 4 магнитчета са колко пари? 2 са за 3 лева, 4 са за 6 лева. 3 за 5 най-нити отърва, да ти кажа. Да, виждам пропорцията. Промоцията. Просто е да вижда. Няма преди толкова с пепелника, бе. Добре, Ето ще... дай ми моето. Добре, от твоето. Дай ми моето. Така, това колко струва? 2 лева. Така, 8 лева е литърчето вино, нали? Да. Така, дай му 10 лева да ти дам. Така. Ела насам да те удара. Така. Боровинково винце. И то ли е 8? Да. Супер. Виното е 8 литър. От колата не мога да пиеш докато се движиме, да знаеш. Как бе в багажника влизам? Багажника може. Ето едно такова, ще си взема едно такова. Да те вземат мътните и те. Мухта, да. Данки Шойн. Да си го вземе, айде. Благодаря ти. Ето 6. Да. Първа си там, да не го това е. Аз трябва да ви върна 2. Що? Защото... Аз съм точен, взех си магнитче и вино. Още едно ще взема. Да не ти се повтарят само, Росене. Ще разстоим си, Дончо. Аз имам и други, ами не съм ги изкарал. Имам с Тодор Живков. Да, искаме едно скоро за Е, тук в караваната, бе? Не е в караваната, в буса съм я, той съм ви казал. Колко пари са тия? От 3-5 лева. По 10 лева за теб. Защото си тарикарче.
Лично са такива, виж, това Ма вече е различен снимка. да, искам една без област. Деста. С 10. Аз трябва да си взема още едно. Аз не съм си го избрал. Гледай да не ти се повтаря тросане. А това как е било едно време смятам. Да, грозно това е е това. както е било наистина едно време. Вътре с фрески, С мозайката, те бас, мозайката, яката мозайка е била. А, едно такова гарно. Не ми харесва да се ситуира. 3 броя 5 лева. Тарикатче. По-добре, Ще си вземеш са тази промоция. Не му подсказвай, не му подсказвай. Много ясно. Не му подсказвай. Тай е за чужденците. Това са чужденци, братле. Вървиш, тихо. Той си мисли, че е напред. Остай. Значи ми е... Диляне, искам да прецениш кое е най-на оферта. Текстова задача такава. Значи те 3 са 5 лева. А 2 са 3 лева. Колко са 4 броя, Диляне? Ще направя промоция. Взема едно малино, едно от боровици. Ема виж тариката, виж какво прави. той пакетна цена. писемки. Пакетна. Пак ще го въртне. А тия гъби, какви са модел? Сега ще виж, че... Кладница, Марино, аз ти как да дойдеш долу? Кладница? Да. Не. Аз просто ми е интересно. Не. Кладница къде? Е там в Буркана, бе. Иляни Пешо продава биокладница за 10 кинта кило. Имат ферма. Не знам. Колко е кладницата? Ма тая е 8 лева. бурканизирана. Бе. Виж, А она каква е? това е Пресна. готова за Ама консумация. още няма. Да. Виж колко е пълно. Я? Само внимание. О. Но спри го това, после ще... Това е 640 грама гъба чиста. И само... Ти като отиш в Аз само Kaufland, снимам. примерно, си вземаш 3 лева 300 грама. Сурова. Нещо ми е замъглено. От моя поглед ли е? Трябва да натиснеш лекичко, за да А, фокусира. добре. Разбрах. То апарат е по-скъп от колата. Готов си. Аз съм... Абе, Диляна, то апарат е по-скъп от колата, нали? А? То апарат, знаеш, че е по-скъп от тази кола. Възможно е. А? Възможно е. Ма, С тунинга. Така, без... Не. и така е по-скъп, бе, брато. Не, бе. 4000 такова е. Тя има много 4000 скъпа техника. Общо. Не, Да. кам ти. Сметна ли да е на далавера, Диляне? Давай, човек да ми прави стъпка, какво ще сега? Да, вера. Знаеш какво? Дай си ми буза. Добре, че той ти я направи, че ако трябваше ти да си я сметнеш, ще се пребеш сам. Петля, е много ясно, бе. Това е много ясно. Вижте сега, тя математиката е основата на всичко, така че 3 за хубаво е 5 да се смята. Не, между другото, по-изгодно от едно. 3 за 5, обаче ти излиза почти. Ясно. Иначе 2 за 3 ти излизат на лев и 50. О, На лев и 60 нещо ти излизат 3 лев и 70 или колко идва. Аз го видях 5 са за лев и 40 бройката, нали? 5 са 7 лея точно. А? Нали? То си е кръгличко. 1-3-3-3-3. Какво 3-3-3 бе, математик? 8 броя 10 5 по 1 и 40 е 7. 3, да. 5 по 1 и 40 е 7. 8 броя 10 ля. 1-6-6-6. 1 и 40 по 5 е равно на 7, бе. Да. Тапала. Не му подсказвай, ти казах. 1-30. Ама гледай, хората спират, защото си мислят, че е някакъв КПП. Какво това? Що паде? Много ясно, бе. Те ще само да сложиш жилетката. Диляне, трябва да влизаме. Благодаря ви. Лек ден. Той ти благодари, спокойно. Всичко хубаво. Чао, лек ден! Диляне, заграшихме. Дай си ми бузата.
Опаш. Да. Ясно И е. пък някакси в тази код, не знам, все едно... Аз знаеш какво си мисля? Прио, както етикета на това, махаш и по някакъв начин етикета, ако мога го разлепиш малко, правиш една дупчица, изкарваш всичко, вкарваш това и отгоре опаковката още не бъде разпечатана. И заваряваш. Да, С ама тя електрожена. ако се отлепи лепенката и после да можеш пак да я залепиш, е супер. Ти дори да трябва да я слееш, после да я залепиш обратно с лепил. Някакво такова Да, бе, за ти като хартия. внимаваш и знаеш, че трябва да правиш нещо внимателно, бате. И сега надолу с 300. Какво искаш да допусна? Не, просто искам да ви Данчо, сега по същия начин ли е да се возиш като кара той? На мен ми сета. А? Сета ми, той Имам кара по-бавно. Ситуирането на колата как е в завоите, същото ли ти е усещането? Ми, не. Дилян по-предпазливо и по-бавно кара. Не бе. Ами, уточни се, Росене. Не мога, бе. Помисли преди да Мога, говориш. бе. Само глупости бръчолевиш. Не мога да го кажа, не че не мога го мисля. Ако ти правех клипче сега, щяхме да ти се смеем много. Майка ти дева. че колата сега все едно се държи различно, защото не кара... Самите не караш завои. ти. Какво те? Натам. Браво, айде. Какво завоите? Какво как колата? Спрямо теб като карач и Дилян като карач. Не като... Не бе. Мисли, Росене. Забрави. А? Забрави. Изтича ти времето. Изтича ти живота. Аз мога да забравя, ма Ето камерата... шпичка, той не трябва. Бавничко. Добре, гледай, Иван. Вода не пием, няма нужда да спия. Ти познаш ли Иван, бе? Той от всички. А ти го познаш, да? Андрей. Не, само Иван. Леко. Заглъхнаха ми ушите. Ако имаше маркировка, ще виж, че съм излязъл. Отбий вдясно. Ако имаше маркировка, ще виж, че съм излязъл. Аз виждам и без дясно. Брат, трябва да ти им до Италия с тази кола. Що Ще става? ме закараш ли до Италия? Айде утре. Да. Не утре, Не днеска, а? Август. Не, утре. Утре, ама рано. Август месец, брат. Него толкова. Внимай да не го участваш. Една от бус. 100-200 точки ти давам. И ти пълни кръв. Да, чуй, ти няма ли да пробваш да шофираш, бе? Не. Но това не е за теб, нали? Когато не съм близнал алкохол, да се лигава, ама. Ти всяка бира, брат. От играчка. А ти? Аз съм в 6 часа сутринта. Ти си пил 10 мл вода, бате, от 6 часа сутринта до са. Точно. El chico allá te va a ayudar para ponernos en el taxi. Y te vas allá, ya te va a ayudar el chico negro. Hi, Nancy. How ¿Qué? are you? Sí. Y si te va a esperar allá en tu casa, él te ayuda allá. Tú no vas a hacer nada, sí, allá te ayuda Ivo, Siri después te ayuda allá. Greetings, Nancy. Sí, mira, me habló el landlord también, necesito que lo dejas que allá. Радио точка и Свободна Испания. плюс 3 на италиански. Правилно. Си. Мен повече като спортен коментатор ми звучи. Okay. На футбол нещо Ама ми такова. звучи, че не говори Си, глупости, а имат смисъл нещата. имаме- Сеш си? не, Чатка ги, бе. Щом се нервира на езика, Да. на този език, щом Да. се нервираш, значи си го знаеш. Es que él todavía va a trabajar, si quieres vas como las 4 o 5. Не ни се прави на умен тук на Не, нас не, двамата, не. чули? Пази Той се ли? за някой. Да, бе. Чай, ще ми важно е да му е по-майката в Росия. Извинявай, Тоджарка. Щом се Джаро, извинявай, ¿Qué estás diciendo, Nancy? Да ще ми даде още един шанс.
Sí, Nas, cuando te vas allá en la casa para las 4 o 5, porque Ivo dice que tiene mucho trabajo, entonces para como las 4 o 5 te vas. No, tranquilo, vive. Sí, no, cuando te vas para allá, llámame. ¿Ok? Sí, ok. Bueno, amor, te quiero mucho. Mira, ¿sabes? Mira, necesito decirte una... ¿sabes que ya estamos amigos con mi madre? Sí. Ah, yo te dije que mi madre se va a cansar, ¿no? Sí, amor. Значи, Estoy muy бегай feliz. си главата от средата, защото не виждам нищо.